сънищата. Тези мистериозни и необясними явления, които от хиляди години вълнуват хората. В древността са били възприемани като послания от боговете и са оказвали сериозно влияние при вземане на съдбоносни решения. Всеки един от нас поне веднъж се е питал какво е сънят, какво се случва по време на сън, къде отива съзнанието ни, докато сме в това състояние. Всъщност, какво са сънищата? Предсказания за бъдещето или безсмислени прожекции от изминалия ден? Мисля, че учените все още нямат единодушно мнение какво точно се случва по време на сън, но всички са убедени, че не можем без да спим. Питал ли си се защо спим и прекарваме толкова голяма част от живота си в спане, а не в нещо друго? В това видео ще ти дам една различна гледна точка по тази тема. Ние се нуждаем от сън, защото физическата реалност не е истинска, а е просто една проекция на нашето съзнание. За целта ние отделяме много енергия и фокус да поддържаме илюзията, че физическата реалност е истинска. Затова от време на време трябва да спим, за да се зареждаме с енергия, като се свързваме отново и отново с духовния свят и с нашето естествено състояние. За да можем да поддържаме илюзията, наречена физическа реалност, за дълъг период от време, имаме нужда от сън, чрез който да си презареждаме батериите. Изследвания показват, че ако един човек не спи повече от 11 дни, той би изпаднал в психоза и би починал. Ето колко важен и нужен е сънят за нас. Нуждата от сън е третата по важност от 7-те жизнено важни нужди, които имаме като физически същества. Ще ги изброя набързо по степен на важност и време, в което можем да умрем, ако отсъстват от живота ни. За да оцеляваме в тази реалност, повечето от нас се нуждаят първо от въздух, второ от вода, трето от сън. Чак на четвърто място е храната. На пето място е подслонът. Шеста нужда е от свързване с някой или с нещо. И седмата нужда е от изразяване на себе си. И въпреки, че не можем да живеем без да спим, не е нужно да отделяме прекалено много време за сън. Всеки от нас има различен биологичен ритъм и индивидуални нужди от сън. Колкото по-осъзнати ставаме във физическия сън, който наричаме физическа реалност, толкова по-лесно ще става за нас да се свързваме директно с духовния свят, за да не се налага да изключваме физическия си ум чрез сън. За целта може да следваме формулата на Башар, която ще ни помогне да изследваме и открием естествения си биологичен цикъл, и това по естествен начин ще ни покаже от колко сън имаме нужда. Някои от нас се нуждаят от повече сън, защото вярват, че за тях е по-лесно да обработват информация по време на сън, отколкото в физическата реалност. Количеството сън, от който всеки човек се нуждае, зависи от житейската му тема на изследване, както и през какъв процес преминава в конкретен момент. Това определя дали ще спи повече или по-малко през този период. Сега, след като вече разбрахме защо спим, нека вникнем по-дълбоко в понятието сън. Сънищата имат различни фази, на които няма да се спирам подробно. Обикновено редуваме две основни разновидности на съня – NREM и REM. При първата липсва или е ограничено движението на очите, докато при втората се наблюдава почти непрекъснатото им интензивно движение. И така, понякога по време на сън умът ни преработва определени събития от деня, а в друг случай сънищата може да са спомени, буквални или символични, за преживявания, които сме имали на различни нива на съзнанието ни, в други измерения и други реалности. По време на сън ние се намираме в друго измерение, където важат съвсем различни закони от тези в физическата реалност. Това ни позволява да комуникираме с духовните същности на много хора, както и да черпим информация директно от източника.
Всички сме чували истории за това как известни хора са получавали своите вдъхновения и прозрения по време на сън. Например, периодичната таблица на елементите се е появила на Дмитрий Менделеев по време на сън. Един много важен факт, който искам да разясня, е, че душата не е в тялото ни, както повечето хора си мислят, а тялото се съдържа в душата. Обаче мозъкът не го преживява така, защото оперира в линейно време и интерпретира подобни преживявания като излизане или отиване някъде извън тялото. Действително всичко се случва едновременно, тук и сега, но на различни честоти. Подобно на телевизионните канали, които са около нас. Например, докато аз гледам един конкретен канал, в същото време, едновременно с този, съществуват още, да речем, 100 различни канала. За да мога да гледам друга програма, аз просто трябва да превключа от една честота на друга. Да речем, че на един канал дават семейна драма, а на другия романтична комедия. Превключвайки на друг канал, първият не спира да съществува, нали така? Аз просто вече не съм на неговата честота. Ако реша, винаги мога да се върна отново на него. Когато се научим осъзнато да настройваме вибрацията, на която сме, тогава достъпът ни до различни информационни полета ще става все по-лесен за нас. Най-бързият начин това да се случи е като присъстваме осъзнато в тук и сега и се освободим от всички негативни убеждения, които ни ограничават да бъдем повече тези многоизмерни същества, които всъщност сме. Друга интересна точка е, че понякога сънищата може да ни предупреждават за предстоящи събития, които имат голяма вероятност да се проявят в нашата физическа реалност. Това са тъй наречените пророчески сънища. Точно предсказание на бъдещето няма, защото съществуват милиони версии на един и същи момент, както и фактът, че ние имаме свободна воля да взимаме решения, които могат да променят посоката ни веднага. По време на сън може да получим информация, че има голяма вероятност определено събитие да се случи, ако продължим да следваме тази траектория. По този начин имаме възможност да вземем съзнателно решение дали искаме да продължим по този път или предпочитаме да се отклоним в съвсем различна посока. Може би си чувал историята за съня на фараона, който сънувал 7 огоени крави, които след това станали 7 мършави крави. Сън, който предсказвал 7 години на глад, ако не се вземат мерки. Какво ли щеше да се случи с хората в Египет, ако Йосиф не беше изтълкувал правилно посланието от подсъзнанието на фараона и не бяха взели мерки да се погрижат да има достатъчно храна за народа? Това е един от многото примери за случаи, при които хора са достигали до информация по време на сън, която е била изключително важна. Да речем, че сънуваш, че си на кръстопът. Около теб е тъмно и се чувстваш объркан. Това може да е знак от подсъзнанието ти, че имаш нужда от яснота по отношение на важно събитие в живота ти. Ако в ежедневието си объркан, сънищата ти ще го отразят също. Отдели време да се свържеш с сърдечния си център и интуицията си, за да установиш на къде те насочва и какво ти подсказва висшият ти аз. Най-лесният начин да чуеш висшия си аз е като следваш своето най-голямо въодушевление и радост. Това е знак от висшият ти аз, че това е пътят на най-малкото съпротивление за теб. Имай предвид, че твоето подсъзнание работи с символи. Всеки един символ има конкретно значение за теб. Много хора погрешно тълкуват сънищата си и разчитат за яснота на база общовалидни съновници. Аз лично не вярвам, че това би било точно тълкование. Например, много хора казват, че ако сънуваш бебе е знак за болест. Но за мен бебето означава раждане на нещо ново или стартиране на нов проект. Ако си установил обаче, че този символ за теб означава болест, то тогава това е значението му за теб. Но ако да сънуваш бебе, за теб е знак, че това, върху което работиш, вече е на път да се материализира или роди, то тогава придържай се към тази интерпретация.
Затова не те съветвам да тълкуваш сънищата си чрез остарели съновници. По-скоро отдели време да откриеш какво значение има всеки отделен символ за теб и какво ти казва подсъзнанието. С годините аз започнах да обръщам особено значение, освен на символите в сънищата ми, и на чувството, с което се събуждам. За мен чувствата са навигационна система, която безпогрешно показва дали съм на правилния за мен път. Ако след или по време на сън се чувствам объркана, отделям време да изследвам това чувство и да поискам напътствие за смисъла на съня ми. Това, което правя, е следното. Веднага след събуждане, докато още не съм се разсънила, отправям молба към Висшия си аз да ми покаже, чрез събития през деня, по очевиден начин за мен, това, което трябва да знам. След това детайлно записвам съня си в тетрадка, която държа до леглото си. Ставам и забравям за съня и тълкованието му. Доверявам се, че необходимата информация ще достигне до мен, когато трябва да я получа. Обикновено точно така става. Когато сънят ми съдържа важна информация за мен, това чувство на мен напуска през цялото време, докато не разгадая смисъла и посланието му. Когато най-малко очаквам, чувам нещо от някъде, в песен, случайен разговор, изречение от минувач, фраза от филм. Вселената ни говори по всякакви начини. И щом разбера значението на съня и посланието в него, той сякаш изчезва от съзнанието ми. Ако обаче продължи да привлича вниманието ми, значи нещо не съм разбрала до край. Тогава искам допълнителна информация от Висшия си аз. Понякога са ми нужни ден-два, за да разгадая конкретно значение, друг път се случва в рамките на часове. Зависи колко финно съм настроена към вибрацията на информацията, от която се нуждая. Запомни, че винаги имаш достъп до необходимата ти информация. Просто е нужно да се настроиш на нейната честота. Това е възможно, понеже всичко е тук и сега. Понякога имаме достъп до тази информация от друго паралелно сега. Това често е начин, чрез който висшия ни аз ни насочва в друга посока, различна от тази, в която сме се запътили, ако от неговата перспектива това не е най-доброто за нас. Но ние винаги имаме избор да приемем или пренебрегнем предложението му и да скочим с двата крака в ямата, за която висшия ни аз ни предупреждава, че се замира там за тъгъла. Напомням ти, че подсъзнанието ти говори с теб чрез символи. Не винаги дадени символи от съня ти имат определен смисъл за теб. За да си спомни или интерпретира дадено преживяване, за което няма определение в конкретната реалност, в която преживяването се е случило, в момента на събуждането ни, физическият ни ум създава някаква форма, някакъв символ, някаква история, която да обясни преживяването, което се е случило в друга реалност или измерение. Да речем, че имаш сън, в който летиш във въздуха или пък комуникираш телепатично с други хора около теб. Възможно е да си бил в друго измерение, където други същества са ти дали важна информация, която може би пренебрегнал по време на съзнателния си живот. Понеже физическият ум лесно би атакирал такава информация като една фантазия или измишльотина. Но по време на сън физическият ум е пасивен. Това позволява на съзнанието да има достъп до големи информационни полета и да черпи безценна информация от космическата библиотека. Разбери, че ти си многоизмерно същество, вечно съзнание с временно физическо проявление. Ти си избрал временно да забравиш колко могъщо и безкрайно същество си. Това ти е нужно, за да изпиташ индивидуално физическо преживяване, което да помогне на съзнанието ти да расте и да се развива. По време на сън такива прегради и ограничения падат. Там е мястото, където все повече може да си спомним кои сме и защо сме избрали това физическо преживяване. И понеже всичко е тук и сега, всеки сън и всяко преживяване, което някога сме имали и ще имаме, съществуват едновременно и ние имаме достъп до тях.
докосваме се до тях, сънуваме ги или ги преживяваме наяве, според нашето темпо на развитие в момента, в който имаме нужда това да се случи, за да ни послужи за нашия растеж. Също така, нека не забравяме, че от гледна точка на висшия ни аз и на нашата душа, физическият ни живот е един сън, който сънуваме. Всеки един от нас е сънят, който душата му сънува. Може да се каже, че душата ляга да спи и прожектира себе си в това физическо измерение. Избира да забрави, че е могъща душа, обитаваща безкрайна вселена, която знае всичко, което има нужда да знае. Заспивайки, тя сънува, че живее в тази ограничена физическа реалност с време и пространство. С други думи, когато заспиш вечер, душата се събужда и когато се събудиш сутринта, тя всъщност заспива. Тя прави това, за да може да се фокусира и да изследва конкретна идея, без всякакви други идеи да отвличат вниманието ѝ. И когато твоята душа преживява и преоткрива себе си от различни гледни точки, това обогатява развитието ѝ. Нещо, което не може да направи в една реалност, която времето се преживява по доста различен начин от този в физическа. Сега искам да ти обърна внимание за едно много специално преживяване, което става все по-актуално. Тъй нареченото осъзнато сънуване, което е да се събудиш в съня си и да осъзнаеш, че сънуваш. Случвало ли ти се? Разкажи ми в коментар. Да се събудиш в съня си и да осъзнаеш, че сънуваш, ти дава уникалната възможност да контролираш съня. Да определиш съзнателно, докато още сънуваш, какво точно да бъде преживяването ти в съня. Това осъзнато сънуване се случва на границата между физическият ти ум и висшият ти аз. Там се намира тъй наречената реалност на житейският ти план. Мястото, на което е целият план на живота ти. И когато стигнеш там, ти можеш да преподредиш начина, по който преживяваш физическата реалност. Можеш да прегледаш всички предварителни оговорки, които имаш с хората, както и събитията, които си избрал да преживееш. Всички теми, които си решил да изследваш. Докато си там, може да промениш някои неща и като се събудиш в физическата реалност, да преживееш проявленията на промените, които си направил. За целта съществуват много техники, които позволяват това да се случи. Колкото по-често започнем да имаме такива осъзнати сънувания, толкова повече двете реалности, тази на съня и физическата, ще започнат да се смесват. Това в определен момент ще ни позволи да бъдем все повече себе си. Следователно, няма да имаме повече нужда да спим, за да се свързваме с истинската си същност и да си спомним кои сме. Затова събуди се в себе си. Събуждай се все повече и повече. Събуждай се всеки изминал ден, като следваш най-голямото си въодушевление. Присъстваш тук и сега и се освободиш от негативните си убеждения. Използвай всички техники и ритуали, които си създал за себе си, за да го направиш. Свържи се все повече с висшия си аз и подсъзнанието ти, където са всички отговори, от които се нуждаеш. Не се страхувай да изследваш всички нива на съзнание в себе си, защото това ще те отведе до повече от теб самия. А това е най-голямата цел на този живот – да опознаеш себе си. Опознай себе си. Благодаря ти за вниманието. Ще се радвам да ми споделиш в коментар какви сънища имаш и какво ти казват те. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. Приятни сънища!